Имаме гост, който е председателът на Балгьоч, на земляческата организация, да го поканиме. Аз искам да му задам няколко въпроса. Здравейте, господин Юскан. Мисля, че добрата организация, която наблюдаваме в момента, до голяма степен се дължи на усилията на българските власти, които винаги на избори в Турция полагат големи усилия, но също така и на местните власти, на общината, на вашето съдействие. Защо за вас, като неправителствена организация, е важно да подкрепите изборите в България, които се провеждат на територията на Република Турция? Да, добър ден на всички зрители на България от град Бурса. Първо искам от свое име, от името на федерацията, за съжаление искам едно изказване да направя. От мое име, от свое името на федерацията, конфедерацията, своето изказване на всички български граждани, нашите сърдечни съболезнования за загиналите в експлозията в Горни Лом. Да, както подчертахте, повечето наши членове имат българско гражданство и ние ги информираме за указанията на ЦИК. Междувременно... Очаквате ли висока избирателна активност днес и наплив, какъвто се прогнозира, или ще продължи по същия начин, който виждаме сега? Мисля, че ще продължи така спокойно. На какво се дължи това? Мисля, че доста секции има в Бурса. Достатъчен брой за разкритие. Да. Михаил, аз искам да попитам твоя събеседник какво е възможно. Аз за първи път ще гласувам. Да. Вие също сте двоен гражданин и ще упражните своя вод. Да. Защо за вас е важно да употребите своя глас? Да подкрепите България? Аз съм гражданин на България. Роден съм там. Имам доста приятели, българи, турци, помаци, роднини. Мисля, че това е достатъчен повод, за да се интересувам от бъдещето на България, на държавата. Много ви благодаря. Михаил, един въпрос от мен само, ако е възможно. Искам да попитам, там трябваше да има на място представители на българската държава на външно министерство. Има ли ги? Видими ли са те? И второ, има ли представители и на партиите? Една секция има по двама. Да, има. По принцип, при нас аз лично видях представители на Външно министерство и на Правосъдното министерство. Във всяка секция са по двама представители от различни ведомства. Знаете, тази година, тъй като брой на секцията е много голям, в Бурса са общо 164 почти от всички министерства. Специално тук са от Министерство на правосъдието и на